Здравейте, аз съм Патрик Бейтман и днес ще Влизаме там, ходим айде, в чао. СМГ. Айде, чао. Паднах! Гайс, на мен скере. И това. По-полека се въби. Йо, се бия с битките. Помощ! Тръгнах да хъркам. Гайс, лаза ги. Не минавам от тук нещо. Умри! Той започна да... Не го убивай! И изчезна. Свърши батерията на това. И просто внимавайте, пайжени имаме тук. Гайс, на мен Не се добавя до някакво ефективно. много стълбище. Чета влиза на едната земя. Тунел без канал. Оу! Абе бе, хвани ме, смешни. Вите, аз се сбиснах. Яма! Имаме целуване! Вие забихте, връщаме се. Айде, давай. И това беше от нас. Айде, чао. Той ще ви каже също чао. Чао, бей.